Невена, здравей! Здравейте! Радвам се да те видя отново в студиото на предаването в развитие. Веднага, според... Постюгославското пространство и Румъния. Да, и да подхвана твоята мисъл, изненадваща, ако се съди по отзивите в медиите. Особено в Румъния, силен акцент върху това, че това е една неочаквана победа за социалистите. И преди обаче... Инициативен комитет подкрепен от левицата. Да, но преди това искам малко да дам контекст за тази реакция и въобще за общите реакции в Балканите. Искам да кажа следното, защото то е важно, че тази година е година на избори в почти всички държави на Балканите. Имаше избори в началото на годината в Сърбия. Този месец, преди няколко седмици имахме... Което беше вота на доверие всъщност към сегашния Вучич, точно така, да. Имаше в Хърватия, миналия месец в Черна гора, а пък сега в момента има и в Молдова президентски избори. Всъщност държавата е между два тура на президентските си избори. Мина първия, сега отиват изборите на втори. И Македония Македония, точно така. Македония следващия месец и също и Румъния следващия месец. И така, и ако има нещо общо, някаква обща тема във всички тези избори, която се повтаря непрекъснато за всички наши държави, това е отношението на съответната държава към Москва и Европа. И тъй като тази тема някак си е толкова разделителна в политическото пространство за всички наши държави, именно това е и фокуса на реакциите на нашите избори в съответните медии, защото тя резонира толкова пряко в собствените им проблеми. И ще започна с Румъния. Тоест намират си нещо общо. Намират общи теми, точно така. Или след изборната обстановка в съответните държави. Да, Русия, и разпознават... или евроатлантизма. Точно така. И разпознават проблема веднага. Тоест са много чувствителни точно за тези разделителни линии. И Румъния и реакцията на Румъния е любопитна с това, че Румъния може би държавата в нашия район, която е най-категорично про-НАТО, про-Европейски съюз и където дела на проруски настроените хора е много по-малък, отколкото в България или отколкото примерно в Сърбия или в Черна гора, където чувствата са много по-разделени, много по-равно разделени по-скоро. Но затова и там са толкова силни заглавията. Но какво акцентираха точно? Точно така, изненада проруският кандидат води. Тоест при тях, докато в другите медии по-скоро акцент е опозиционният кандидат води. Това е едно германско говорене, между другото. В германският печат също се използва това, че всъщност левият кандидат и социалистическият кандидат в коментарите им всъщност. Да, така и в Румъния. Изненада води човекът подкрепен от Москва. Ще има ли промяна на курса на България посока Москва? Печели човекът, който казва, че е против санкциите за Москва. Дори в едно заглавие беше изваден цитат от сегашния ни президент Плевнелиев, че Москва работи за разединението на Европа, което още в заглавие извадено от интервю от миналата. Да. И също тук важното е, че има два фактора, които обясняват тази реакция. От една страна, това са предстоящите избори в самата Румъния, където тази тема не е на дневен ред, но пък има други паралели. Там в момента има правителство технократско, което е подкрепено от тяхната либерална партия, която в някакъв смисъл се явява аналог на ГЕРБ. От друга страна обаче, според техните предварителни проучвания, най-вероятно, т.е. за сега водят социалистите, т.е. по-вероятно е социалистите, основният опонент на ПНЛ, да спечелят изборите. И за тях тук вече и други акцент се появява, печелят социалистите. Т.е. за тях е любопитно това, че губи неочаквано партията, която е прозападна, по-либерална, или не губи, да кажем, че кандидатът на този етап. На първия тур, да. представянето му не е толкова убедително. Да. На второ място е все пак факта.
Да, но друго нещо, което е по-важно е, че за тях е много важна Молдова. По принцип, Румъния има много близки исторически връзки с Молдова. Там населението в огромната си част. Да, и те виждат тези паралели, защото в Молдова на първия тур спечели с много малка преднина кандидатът, който е про-Москва, про-Русия. Срещу кандидатката, другата, която е про-западна. Румъния следи изключително внимателно какво става в Молдова. И всъщност пак се появява тази тема, която за тях е важна. Това обяснява именно този акцент в тяхното покритие на нашите избори. Това е важно, което казваш, защото всъщност информацията, която е излезнала от първият кръг на президентските избори в България, има нюанси. Тоест по-скоро коментарна и дава някакво обяснение, някаква насока на това какво се случва. То не е чиста информация. Проведоха се избори, спечели този. Има болтаж следващата неделя. Може би за разлика от други държави от региона. По принцип, все пак трябва да кажем, че това са първите реакции, т.е. че все пак колегите не са имали време да навлезат в големи подробности в нашата тема. И затова е нормално първите статии, въобще репортажи да бъдат по-фактологични, по-информативни. Като предполагам, че все пак следващите дни ще се появят и по-аналитични, повече коментарни неща. Но наистина и в бивша Югославия също, в медиите от бивша Югославия, по-скоро... Искаш ли преди да продължим с медиите за бивша Югославия, да пуснем някои мнения, които събрахме по-рано от деня, за да направим по-пъстра палитрата за мненията всъщност в Турция, в Москва. Вероника Денизова разговаря с Нахиде Денис, която кореспондентката на БТА и на БНР, както и с Николай Кръстев, кореспондент на БНР от Москва, така че те ни дадаха също много добра информация за първите реакции на медиите. Там по линията, разбира се, в случая включваме и Турция, защото тя е важна съставна част от тази кампания, която беше и промените в избирателният кодекс. Предлагам да чуем. Продължаваме с бившите републики от Югославия и реакциите в медиите. Турските медии, интересното е, че акцентират само на президентската надпревара, но не засягат гласуването за националния референдум. Проправителственият вестник Сабах пише, че на първия тур води кандидатът на БСП Румен Радев срещу кандидата на управляващата партия ГЕРБ Цецка Цачева. Сабах извежда и в заглавие българският премиер Бойко Борисов обяви, че ще подаде оставката на правителството, ако кандидатът на ГЕРБ не спечели на балотажа. Вестникът цитира кандидата за президент Румен Радев. Българите се обявиха за демокрацията и за промяна, а също и лидера на Движението за права и свободи Мустафа Карадайъ. Цитирам: за балотажа няма да преговаряме с премиера Борисов. Смятаме, че властта не трябва да бъде в ръцете само на една партия и на един лидер. Хабертюрк пише, премиерът Бойко Борисов не желая политическа криза в страната. Таймтюрк откроява гласуването в Турция, като съобщава, че почти една трета от гласувалите в чужбина, около 80 хиляди български граждани според предварителните резултати, разбира се, са тези в Турция. 27 909 избиратели са гласували в неделя в Турция, пише изданието, като подчертава, че на този фон прави впечатление изключително недостатъчният брой на изборните секции в Турция, само 35 срещу 104 на предишните избори. Както отбелязах в началото, и в турските медии доминира темата за трудностите, на които са били подложени при гласуването вчера българските избиратели в Турция. Високотиражният вестник Милиет в заглавие извежда инквизиция за българските избиратели в Турция, като посочва, че изборните секции в Турция са били драстично намалени с цел да се ограничи гласуването на изселниците тук. Дълги опашки, хаос, недоволства, чакане с часове за гласуване в само 7-те секции на 20-милионния мегаполис Истанбул съпътстваха вота на изселниците, поради което и много хора се отказаха да гласуват. И това е позор за демокрацията в България, пише вестникът,
Милиев посочва също, че за разлика от предишни избори, когато вотът на изселниците беше монолитен, сега се очаква да бъде разделен. Time Turk, Евронюс в турското си издание също открояват в акцент дискриминирането на изселниците в Турция по броя на изборните секции в сравнение с избирателите в европейските страни и посочват пример с Великобритания, където са били разкрити повече секции в сравнение с Турция, макар че числото на гласоподавателите и в Турция и в Великобритания е почти същото, отбелязва изданието. Националистическите партии в България с приетите изборни правила наказаха избирателите в Турция, защото те не искат да гласуват за тях, посочват и Хаберлер, Хабертюрк и други издания. Местните медии в градовете Бурса, Одрин и Измир, които са компактно населени с изселници, също акцентират на трудностите, които са били създадени за гласуването на изселниците, но въпреки това изселниците се явиха масово да гласуват, за да накажат пък политиците в България, които ги дискриминират. Трябва да кажа, че дори по време на самата кандидат-президентска кампания у нас тя имаше много скромен реперкусии тук в руското информационно пространство. Говореше се за това, че на политическата сцена в България се задава човек, който е по-близък до Русия, който може да промени досегашната официална политика на София по отношение на Запада и на НАТО. Но особена надежда обаче трябва да признаем, че не се възлагат, дори да дойде той на власт, дори да бъде избран от българските избиратели. При всички положения в Русия се очаква за сега какво може да стане с българските президентски избори. Без съмнение България в последно време само е част от информационния фон в този факт. Не се правят коментари на изказвания на българските политици, както беше случая с президента Росен Плевнелиев, който само преди няколко дни обвини Русия в това, че прави кибератаки спрямо България и спрямо Европейският съюз и държавите от НАТО. Тази новина остана без никакво покритие в информационното пространство. Мога да предполагам, че евентуален коментар може да има едва към четвъртък, когато ще бъде брифинга на говорителя на външното министерство Мария Захарова. Но дори тогава, честно казвам, не съм много убеден, че ще има определен вид реакция, защото предстои да знаете президентските избори в Съединените щати, които са не по-малко важни за руските политици, които още от сега започват да подгряват на очакванията на руснаците от този вод. Продължаваме по същата тази тема. Реакцията на медиите след първият кръг на президентските избори в България, както знаем, ще има балотаж следващата неделя, т.е. идната неделя. Заедно сме с Невена Кръстева, главната редакторка на CNews. Невена, Турция акцентира върху нарушените права на избирателите в страната си. Русия неглижира събитието в България. Румъния, както ти ни запозна, е по линията проруски настроен претендент с прозападни ориентации, негова претендентка. Но как стои въпросът с бившите югославски републики? В бившите югославски републики пак в основната си част доста неутрални първи реакции, основно фактологически, основно кой е спечелил, нали? Но все пак ако трябва да извадим някакви акценти, любопитни са според мен две неща. Едното е по-скоро липса, т.е. абсолютно липса на покритие на темата за референдума. Тя не съществува. Въобще тази тема по никакъв начин не резонира в тяхното публично пространство. Въпросът е дали трябва в крайна сметка. Може би не е необходимо, да. Но ето пък, когато има референдум в Швейцария, всички реагираме. Да. И тук може би една скоба за това как, че всъщност във всички държави системата е изцяло пропорционална, т.е. почти не съществува мажоритарен елемент. Това само като штрих. Но важен. Да. Другото нещо, което е любопитен акцент, особено в държавите, които са в Западните Балкани по пътя на така наречения коридор на бежанците,
е темата бежанци. Тоест това, че сега евентуално би могло, в зависимост от това от кого Борисов търси подкрепа за следващия вод, евентуално би могъл да втвърди своята позиция спрямо бежанците. И това е тема, която се акцентира, защото е важна. Особено от Ал Джазира, които имат в Босна бюро, там имаше доста голям репортаж точно с такъв акцент, че независимо всъщност кой дойде на власт, кой стане президент след другата седмица, след гласуването, най-вероятно, че положението на бежанците няма да се подобри, но че че твърде възможно да има точно някакво втвърдяване, ако спечели кандидатът на ГЕРБ. Иначе пак, както навсякъде другаде, акцентът е, че сегашното правителство е получило тук, нали, в различна степен шамар, корективна реакция, изправено пред тест и така нататък, но че неочаквано е получил някаква негативна реакция от тези избори. Избирателите. Да, и се говори също така за това, че е възможно да има политическа нестабилност, че Борисов е казал, че е възможно да предизвика преждевременни ранни избори и въобще обръща се внимание и на вътрешно-политическата ситуация, дестабилизиране, примерно, и изпадане в някаква политическа нестабилност. Но все пак само се маркира без моменти на драматизация. Но се отчита като риск. Като риск, да. Само с две думи. Македония отрази ли по някакъв начин случващото се? Първите реакции бяха доста неутрални, съвсем просто цифри. Спечели еди кой си срещу еди кой си. Нямаше моменти на коментари във външната им политика, въпреки че ние очаквахме, че най-вероятно ще има. Но подозирам, че възможно това в някои може би да изчакат малко, да. Когато е ясно кой ще бъде. И също любопитно беше, че те в по-голяма степен от другите споменавах и за другите кандидати, както за Каракачанов, което не е чак толкова необяснимо, така също и за Марешки, което имаше една доста пространна статия за това как той е говорил за необходимостта от по-близки връзки между бизнеса на двете държави и така нататък. Тоест, мисля, поне това е една от малкото случаи, на които ние попаднахме на фокус върху кандидат, различен от първите двама.